Здравейте! Привет! Както знаете, това е Евгения, аз съм Златимир. Днес ще говорим за пътуването ми от Ирландия до България. Да, той се беше за 10 дни в България. И сега ще ви дадем актуални новини. Факти. Как е да пътувате в тия времена? Моя полет беше на 10.04.2021 и беше 5 левел локдауна тук. Да, значи говорим за 5 км. Той като тръгваше, като се върна, беше 20 вече, но като тръгваше беше 5 км. Така, значи първо, ако можеш да ми кажеш как беше пътуването към летището. Значи към аеродрома, поради рестрикциите, не рискувахме да отидем с кола до летището. Взех лъс и след това взех Dublin Couch бус. Нали така се падат тези? Да. 726 мисля, че е номера. Точно така, 726 е номера, като ние сме в Тала. От тук тръгваш с лъс и спирката ти е на Red Cow. Лъс. Абсолютно никъде не спира. Дословно от Red Cow Лъс ме закара до Dublin Airport. И колко дълго горе? За 20 минутки. Да, значи дословно много бързо. За 20 минутки. Там те спира на спирката за автобуси. Като казвам спирка на автобуси, тази на Red Cow е малко по-различна от редовната спирка, която можете да си вземете 16-ката от центъра. Red Cow е фактически най-добрия вариант, защото е, нали, директна линия и много бързо. Най-бърз, да. Защото другите, както знаете, те спират на всяка спирка, защото 16-ката ти е редовен автобус. Ако пътувате по-близо от центъра, тогава вероятно 16-ката ти е най-добрия вариант, нали така? Да, разбира се. Предполагам, да, ако сте до центъра, бихте си хванали 16-ката. Колко ти плати и как плати? Значи платих онлайн, 5 евро беше буса, а от тук си хванах лъс за 2.10. Това е нещо, да. Тоест за 7.10 съм отишъл до летището. Между другото, като стигнахме на Red Cow спирката за Dublin Coach, видяхме, че те приемат дори и Lipcard и можеш също така чак и кеш да платиш. Мисля, че но най-ефтиното е онлайн да си платиш. Да, можеш и кеш. Да, кажи ми сега за проверката на летището и проблеми и така нататък. Тук в Дъблин, дословно нямаше абсолютно никой на летището. На летище Дъблин, както виждате, няма никой в момента. Сега ще проверя на моята чекалня дали има някой изобщо. Колко рано ти дойде? 3 часа по-рано. Преди полета отидох, защото си мислих, че ще има някакви проверки, някакви забавени и така нататък, но общо взето аз минах на, както се казва, на пълен майтап. Отиваме към самолета за България. Сега ще видим в самолета какво ще е след 3 часа, защото малко полицата драни. Отивам аз на първото чекиране, което ти е да ти... Към проверката. Да, да минеш към проверката, т.е. с билета. Моя билет не се чекираше, 4-5 пъти пробвах. Изобщо не ме отрази и ми извикаха отстрани с тези ръчните. Сериозно? Да, и човека ми го маркира. Той гарда ли беше? Да, те си бяха митничари, да. Отрази всичко окей, каза ми, ето минавай. Минах през служебната врата, не през тези, които са чекванията нормалните. След това отидох на проверката за багаж. Дословно само се свалих раницата, махнах си малката чантичка с телефона и така нататък, сложих ги. Питаха ли дали имаш течности? Да, питаха ме за течности, аз казах, че имам паста за зъби, носи си 25 мг. Една доста маничка паста за зъби и сложиха ме в пакет, че само нея и дословно минах през проверката осма. Да, абсолютно никакъв проблем нямах, но в интерес на истината ми беше изпаднала, имам малък несесер, в който си държа някои неща и ми беше изпаднал на линията. И като си погледнах раницата, той ми липсаше и ми беше странно. Питах ги да не биде някъде по линията и точно като, докато ги питах и видях дори къде на линията е паднал, помолих ги да ми го дадат и да, беше много смешно. Това на мен никога не ми се е случило нещо да ми спадна. Да, както и да е, много бяха любезни. Дословно за една минута минах абсолютно всичко. И кажи ми сега за PCR тест, значи дали ти трябва PCR тест, проверяват ли го, кой проверяват, къде значи, можеш да направиш всичко? Ако си с български паспорт, дословно можеш да тръгнеш без PCR тест. Ако тръгнеш с PCR тест, в България няма да караш абсолютно никаква карантина. Като моя случай какъв беше? Казвам ви как,
как беше при мен. Yeah. Аз пътувах без PCR тест, не ми направиха абсолютно никакъв проблем. Какво те питаха фактически? Какъв паспорт имаш ли? На последната, третата проверка, която ти е преди да се качиш на самолета, да. Те питат откъде си, where are you from? И аз не казах нищо, аз просто ѝ показах паспорта. И тя не те питала? И тя абсолютно нищо не е. А ти казах, че си се запознал там с някой? Запознах се с един човек, който беше от Нидерландия. Него го питаха за PCR тест и дословно, ако нямаш PCR тест и ако си от друга държава, различна от България, и така да кажа също, ако не си с български паспорт, дословно биха те върнали. Но той човека беше с PCR тест, не го върнаха. И нямаше никакъв. Да, мина си. Просто го питаха дали имаш, показа го. Да. Едно много важно само искам да те питам. От тук на там, до качването на самолета, някой пита ли те за причина, по която пътуваш? Абсолютно не, никой за нищо не ме пита. Искаха ли ти да тая формата е изпълнена за България? Не, нито тук в Ирландия, нито в България. Аз защото пътувах поради причина моите брекети. Имаш и исках от моята заболекарка да ми напише просто, че имам апоинтмент на тази дата и в толкова часа. Жената ми направи абсолютно всичко, изпрати ми по имейл и аз имах абсолютно всички документи, т.е. не би трябвало никой да ми прави никъде проблем. Да. Но никъде пък не ми ги търсиха, което беше да. По-интересно. Как беше полета всичко? Смисъл. Полета беше най-нормално, нито закъснение. Почти пълен беше самолета, дословно почти пълен. Вече накацане в България беше по-интересно. Добре дошли в София. Питаха ли те пак за PCR теста? Да, дословно още като следеш от самолета имаш преди митническата проверка, ви питат дали имате PCR тест. Ако нямате PCR тест, ви взимат паспорта и ви попълват данни, една бланка, попълват ви имена, егене, къде ще отседнеш, телефон за връзка и съответно се подписваш отдолу. Като имаш 24 часа, ако си тръгнал без PCR тест, да си направиш PCR тест и ви дават след това един имейл адрес, на който като си направите вече PCR тест до тези 24 часа, го изпратите на съответен имейл адрес. Ето ще изпишем този имейл адрес. Да. Да. С, разбира се, желателно отрицателен да ти е отрицателен, да не излезе положително. Да, айде кажи ми само защо е по-добре да си го направиш в София, а не тук и обратно, защо е по-добре да си го направиш тук в Дъблин, а не в България. Ами да ви кажа сега, като тръгвате от Дъблин за България, тук като трябва в Дъблин да правите PCR тест е много кофти, защото те работят доста ограничено и втората причина е, че отговора трябва... Не е 100% но... в един ден, ами да. Рандокс е тая лаборатория, която прави най-евтините тестове, обаче аз като им звънях, те ми казаха, че дори в 8 сутринта да си го направиш, те вечерта чак ги получават и те ти гарантират 24 часа, че ще бъде готов теста, но от времето, когато те го получат, а това е в Нортен Айленд, в севера на Ирландия. Тоест, теста ти го правят в Ирландия, а носят пробите в Северна Ирландия, точно, което е Англия. Точно, така и ти го пращат по имейл за 24 часа от времето, от когато са го получили. Така че ти ако примерно си смяташ, окей, днеска сутринта в 8 съм отишъл и значи следващия ден после ще бъде готов. Не, те чак вечерта го взимат, те чак вечерта го получават и на следващия ден чак вечерта ти би го получил най-вероятно. А тук реално струва минимално около 100 евро PCR тест. Да, и струва 89 евро в момента, значи те намалиха, беше 99. Ако имаш PCR тест, малко ти е по-релаксиращо да пътуваш, защото знаеш, си сигурен, минаваш без проблем, пристигаш в България, нямаш карантина, нямаш никакви проблеми. А ако нямаш PCR тест, ти кажи само колко часа е в България работи. Значи, това беше проблем, в България на летището, тъй като аз пристигнах в 12:20, mm-hmm. т.е. каца самолета, на самото летище правят PCR тест, обаче те отварят чак в 3 часа. Yeah. От 3 до 11 вечерта работят, от 3 сутринта до 11 вечерта. Аз като кацам от самолета, имаше вече хора, почти никой нямаше PCR изобщо като цяло направен. Mm-hmm. И тези, които не искаха да са в карантина, всичките си бяха на опашката за този PCR тест. Yeah. И аз чаках до 3 да отворят.
Извиках един приятел да ме вземе в 4, т.е. мислех, че за един час аз ще мина без никакъв проблем, обаче не беше така. За един час минаха едва 5 човека, което е твърде бавно, ако се замислиш. А пред мен имаше, така да ви кажа, още 20-25 човека и аз просто бях доста уморен, не исках да чакам и си се прибрах. Тъй като полета ми беше в събота, съботен ден, да. Неделя единствено работят в София, лабораториите, които могат да ти направят PCR тест за 24 часа. Препоръчвам, ако някой пътува, да си вземе полет във вторник. Аз в момента не знам дали са събота и вторник, или само от събота до събота има полети. Но ако си вземете делничен ден, не е проблем, където и да живеете в България, да си направите PCR тест. На сутринта си го правиш и на следващия ден на летището ти казват, не е проблем и на следващия ден да го предадеш. Да не е в този 24, но около 30 часа. Да, проблема е, че просто е било неделя и той значи си е ходил вкъщи в Хасково, после да, е връщал в София. Ходих си до Хасково, после се върнах обратно до София. А да ви кажа, в Рамос в София аз го направих към 2-2.30 на обяд. Отговорът ми беше 8 след обяд. Готов. Интересно ми обаче, че когато той ми говори, нали, за това колко бързо в България се прави, те първо ти дават на хартия, на документи го дават, превеждат ти го на английски, толкова голяма процедурата, толкова бързо го правят, а тук ти го пращат по имейл и все още им трябва толкова много време, да разбирам. Ами, не знам. Колко струва теста на летището първо? На летището струва 130 лева, а аз го направих в лаборатория Рамос. Там струваше 150 лева, но в интерес на истината стана изключително много бързо. А примерно ако си го направиш в твоя град, колко би било примерно в Хасково да си го направиш? Около 100 лева е тест. Значи около 50 евро. Но защо също препоръчаш примерно да тръгваш без PCR тест от тук? Значи сега казахме защо е добре да имаш PCR тест, но в случай ако не пътуваш с български паспорт, просто трябва да имаш PCR тест. Ти трябва да направиш от тук. Но в случай ако пътуваш с български паспорт, защо също е добре да пътуваш без? Ми няма смисъл първо да даде толкова пари и тук знаете, че ще има доста да обикаляте. Поне за мен беше глупаво. Къде беше в България? Покажи нещо от България. Добро утро на всички. Вече съм си у дома. Първата работа да влезна в кухнята и да си направя едно чайче. Вече съм в Хасково. И за какво пътува ти вече каза, но... Пътувах основно за брекетите. Това беше основната ми цел. Здравейте на всички, отново сте с Златимир, пристигнах вече в България, трети ден, цяла неделя се занимавах с PCR глупости, ще ви разказвам подробно в канала, като направим цялото видео с каками. Днес е вторник, вчера бях на зъболекар, понеделник, ходих за моите брекети, всичко е наред, другия понеделник, ден преди полета, на 19-ти отново ще ходя за брекетите и след това заминавам за Ирландия. Сега изчаквам само баща ми да дойде, иска да се разходи с мен, сега аз го помолих, ако иска да се разходи с мен до центъра, ще ходя да си подновявам личната карта и така. След това ще ви пиша отново какво се случва с мен в България. Престояваме за 10 дена. Не, че ми се идваше, но трябва да свършим някои неща. До скоро! Поднових си обаче личната карта, видях си с приятели, още други работи направих. Да, значи ти си ходил в Хасково, Пловдив. Брат си го, София. Виколил си всичко. Здравейте на всички, почти стигнахме община Брат Сигово. Остават ми още около 10-15 км, за да влезна в Брат Сигово. Дошли в Брат Сигово, асфалтирали се една част от пътя, специално за кака ми Евгения да види. Ще минем от асфалтирания участък, наляво за нас какво не е асфалтирано. Аз минавам отясно, не че е нищо. Значи това е. Надявам се да ви било интересно и ще се видим в следващото видео, в което ще говорим за обратно. България към Дъблин. Значи това е първата част. Дъблин, България. Точно така, а сега следващото видео ще бъде България, Дъблин. България, Дъблин. Точно така. До следващия път. Чао. Чао.